Отново. Сега в студиото е вече Цветан Цветанов, председател на Комисията по вътрешен ред и сигурност в парламента. Здравейте, господин Цветанов. Здравейте. Днес вътрешният министър свика щаба, на който стана ясно, че за България непосредствена опасност няма. Нали така? А потвърдено е как беше трето ниво на най-ниското на ниво на застрашеност. Ще поясните ли на зрителите какво значи това? И все пак ще има ли някаква по-специална охрана, по-специални мерки? Първо искам да изкажа съболезнования към семействата, които загубиха своите деца, защото там предимно са били млади хора. Тя е тинейджърски идол, Ариана Гранди, да. Разбира се, това още е един терористичен акт, който показва, че няма държава, която може да бъде застрахована от ненападение и неосъществяването на такъв терористичен акт. Великобритания е една от държавите, където има най-добрите системи за сигурност и тя е държавата, която може да бъде давана винаги за пример по начина, по който си организира антитерористичната политика. За съжаление, обаче, виждате, че в момента това масово мероприятие, което е било с този концерт, действително, може би е имало пропуск от гледна точка на това, че не е осъществено. Момчето, Димитър си го каза, той просто не е бил проверяван. Димитър, отговаряли се на въпрос. Е очевиден на всичко това, което се е случило. Разбира се, че с закона, който приехме в 43-я парламент, закона за борба с тероризма, ние успяхме действително да създадем една законодателна рамка, която да подобри координацията и възможността при необходимост този национален оперативен щаб да се събира. Ръководител е вътрешния министър. Той е по закона, по този новия закон. По новия закон. И тук, разбира се, в съответните чинове 19 и 22, доколкото така по памет мога да кажа, има съответните нива, които се въвеждат като сигурност и заплаха за страната ни. Това, което е излязло като информация и разговора, който проведох и с вътрешния министър, и с други представители на службите, мога да кажа, че това, което излезе официално, няма потенциална заплаха за страната, но е направен цялостен анализ на цялата информация, която е постъпила от съответните представители на службите и, разбира се, оценката за възможния риск, който има към страната. Разбира се, че всяко едно... Означава ли, че няма да има никакво повишаване на охраната, да речем, на примасови мероприятия, след като запазваме старото ниво на сигурност? Аз мога да кажа, че се предприемат необходимите мерки, но сами разбирате, че не е необходимо да бъдат изпоменавани всички тези мерки, които се предприемат от съответните професионалисти. И ако ви е направило впечатление в последните няколко месеца, всички тези масови мероприятия, които има, винаги се създават едни други допълнителни мерки, които да ограничат възможността за възникване на подобен подход за извършване на терористичена, който наблюдавахме в държавите от Европейския съюз. Колегите работят, обменят информация с нашите евроатлантически партньори и с съседни държави. Ще да попитам, има ли сигнали от партньорите ни, че нещо около нас е тревожно? Към настоящия момент, поне това, което официално излиза от националният оперативен щаб, е, че няма потенциална заплаха за страната ни. Разбира се, всеки един гражданин трябва да бъде достатъчно концентриран и това, което му направи впечатление, като багаж, който е оставен без да има абсолютно никакъв човек до него. Разбира се, е хубаво да се сезират съответните институции, които са на място и да може действително да се реагира адекватно. А добре, обаче, ако се случи някаква нужда да се увеличи охраната, да се увеличат... Всичко това се планира. Те се планират. Въпрос, имаме ли ресурс, имаме ли финансов ресурс за това? Вие сте шеф на тази комисия. Знаете, че Горанов тези дни или вчера дори отказа увеличаване на парите и за армията, и за полицията, особено за заплати, за хора. Днес имахме едно работно съвещание, което беше планирано от преди няколко дни с представители на съответните институции, за да може действително да видим какво трябва да направим в чисто законодателен план и какво трябва да се направи в чисто структурен и организационен план на съответните ведомства. Тук мога да кажа, че в момента на преден план излиза рестартирането на фонд Пътна безопасност, защото от него, от нарушителите, които са по движение по закона за движение по пътищата, можем да създадем този фонд, който е създаден нормативно, но тези пари да бъдат за инвестиране на една инфраструктура, която да бъде за видеонаблюдение. Защото всички ние сме свидетели, че навсякъде по света, където се извършват дадени терористични актове, единствената възможност да възстановиш и да документираш всичко, което се е случило преди осъществяването на този терористичен акт, минава със съответното видеонаблюдение и начина, по който можеш да възстановиш
съответната ситуация. Добре, добре, разбрах сега видеото на наблюдението от тези пари. Не, не, не. Това е един от елементите, които трябва да бъдат реализирани. Разбира се, че в момента се прави всичко възможно да бъдат обезпечени службите. Знаете, че в момента по закона за Държавната агенция за национална сигурност има създаден ПНР звено, което също е една от мерките за противодействие и за обмяна на резервационните данни на пътниците. И аз смятам, че това е тема, която ще бъде актуална. Знаете, че в момента всичко, което е свързано и с промени в Дъблинския регламент, това е дали е възможно Евродак системата да се ползва и за полицейски нужди. В момента има направено предложение това да бъде в Фронтекс, а същевременно има и визия, която да бъде прехвърлена към Европол, за да може информацията, която постъпва от дактилоскопните отпечатъци на всички тези бежански потоци, които влязаха на територията на Европейския съюз, при необходимост да бъдат ползвани и за полицейски нужди. Към настоящ момент това е ограничение и те не могат да бъдат ползвани. Било то за анализ, било то при извършване на дадено престъпление да се проверява тази база данни. И все пак ми отговорихте на въпроса, има ли достатъчно ресурс българската полиция да се справи с евентуално повишаване на опасността, с оглед на това, че пари няма да има допълнително. Аз не бих казал, че пари няма, за да се изпълняват функционалните задължения. Ами ако тук говорим, работата, тук говорим за търсене на допълнителен финансов ресурс и ако е необходим, той ще бъде осигурен. Така че от тук се взимат политически решения на база анализа, който представят съответните компетентни институции. Това са службите, това са сектора за сигурност и когато има необходимост да бъде осигурено по-голямо финансиране, аз съм убеден, че това ще бъде направено. Защото, независимо знаете, от това, че вчера Горанов каза за сега. Знаете, че мерките, които са предприяти от правителството на Бойко Борисов е да се осигури допълнително финансиране за окомплектоване на полицейските структури, както с автомобили, така също с гориво. Това е също част от мерките, които се предприемат, както в борбата срещу конвенционалната престъпност, но така също и в тези допълнителни мероприятия, които са за охрана на обществения ред и сигурността. Знаете, че във връзка с предстоящото председателство ще се завишават мерките за сигурност. Там ще са необходими повече ресурси. Затова и днес, когато говорихме и с вътрешния министър, и с представители на другите институции, да може да се изпълни ангажимента по назначаването на нови служители в Министерство на вътрешните работи, да имаме достатъчно добро обучение на разследващите полицаи, за да може да се разследват по-бързо и престъпленията и същевременно там, където имаме дефицити в момента. Това са телефонни измами, това са всички тези престъпления от конвенционален характер, да могат да бъдат обезпечени с необходимото кадрово обезпечаване и същевременно с необходимото финансиране, когато то е необходимо, за да могат действително да се гарантират всички тези мерки и да може услугата сигурност да бъде представена на обществото по възможно най-добрия начин. А всичко, което е свързано с антитерористичните мерки, това е заложено в закона за борба с тероризма. И тук мога да кажа, че в момента едно от нещата, които трябва да бъдат направени, предплатените сим-карти, знаете, че в момента имаше възможност да се купуват хиляди карти, да бъдат на едно физическо лице. Това ограничение вече, което заложихме със закона, трябва да бъде изпълнено в рамките до 30 юни, мисля, че беше срока, когато трябва да има не повече... Една сим-карта на едно физическо лице, така ли? 10 сим-карти на едно физическо лице. Добре. Много благодаря за този разговор. Благодаря и аз.